Добре дошли в Orange Medical, модерен медицински комплекс в София, който обединява медицински център, болница по хирургия и специализирани центрове. Orange Medical предоставя на своите пациенти най-висококачествена грижа, водещи лекари, изключителен екип от медицински специалисти, широка гама здравни услуги, подкрепени от съвременна апаратура. Вашето здраве е наш приоритет. Това означава персонализирано лечение и внимателно отношение към всеки пациент. В нашата чисто нова болнична част пациентите ни имат възможност да получат лекарска грижа от най-висок клас в най-добри условия. Лечението им протича под постоянно наблюдение и точна грижа, от която се нуждаят. Ние най-добре знаем, че всеки пациент има индивидуални здравни нужди. Затова изградихме специализирани центрове, насочени към ключови области в медицината. Достъпът до висококачествена и модерна грижа за здравето на всеки е основната ни мисия. Orange Medical – бъдещето на вашето здраве.